Hello everyone! В това видео ще се запознаем с лексика, свързана с кухнята, като основно ще наблегнем на електрически уреди. На английски електроуреди, които срещаме в кухнята, се наричат appliances, като най-често добавяме kitchen отпред, т.е. kitchen appliances. И започваме с най-основните от тях. Хладилник на първо място, като има две различни думи, които може да използваме за хладилник, с разлика в правописа – fridge и refrigerator. Също така имаме и печка. Думата за печка е stove, като в това включваме фурната, oven и котлоните отгоре. Частта с котлоните най-често използваме думата stovetop, а за индивидуалните котлони използваме burner. Имаме друг тип фурна също, микровълнова, microwave oven, като, както и на български, понякога казваме само микровълнова, т.е. може да пропуснем oven и да кажем само microwave. Други електроуреди са toaster, тостер, dishwasher, съдомиялна, juicer е сокоизтисквачка, blender е блендър, съответно. Имаме coffee maker, което е събирателната дума за различни видове кафе машини, като по-специфично може да видите и espresso machine за по-популярните кафе машини. Имаме hand mixer, миксер, който държим в ръка. Имаме и standing mixer, такъв, който няма нужда от нашата помощ. След това имаме electric kettle, електрическа кана, и coffee grinder, което е мелачка за кафени зърна. Следващата ни дума е bread maker, хлебопекарна, sandwich maker, което е тостер за сандвичи. Имаме и waffle maker, гофретник. Следващата ни дума е scale, което е кантар или кантарче. Fryer е фритюрник, като много често може да видите и deep fryer, използвана със същото значение на фритюрник. Rice cooker е електроуред, който използваме за варене на ориз. А steamer е уред за готвене на пара. Позната дума freezer е фризер, като виждате тук имаме различни видове фризер, такъв, който е част от хладилника или пък отделни самостоятелни фризери. След това имаме и range hood, което на български наричаме най-често абсорбатор. Надявам се, че това видео ви е било полезно. Още такива видеа може да намерите на onlinekурсове.bg.